И днес са зелени коридори за вакциниране, но само за часове. На много места ваксините отново свършиха всичко за имунизацията след малко. И още теми в посвета и у нас. Седем населени места си избраха кмет на първи тур, в други пет ще гласуват на балотаж. На референдум жителите на Обзор поискаха да се отделят от община на Себър. Европейската комисия излиза до края на март с предложение за създаването на вакцинационни сертификати или дигитални зелени паспорти. Целта е да гарантираме сигурно свободно движение в Европейския съюз. Пропадащ мост откъсна 4 села от полски тръмбеж. Пътя е ужасен. Той готов пана, той мост е нацепен на 2-3 места. С риск по него продължават да преминават автомобили и дори училищни автобуси. Затвор за бившия френски президент Никола Саркози за корупция и търговия с влияние. Откритието, сензацията на филма беше Мария Бакалова. Тя беше невероятна. Българската актриса Мария Бакалова не взе статуетката Златен глобус, но получи признанието на Холивуд. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер и честита Баба Марта. Здравейте и честит празник. Аз съм Даниил Михайлов. Отново опашки от желаещи да се вакцинират след възстановяването на зелените коридори. За часове на места ваксините се изчерпах. Вчера България получи 52 800 дози от AstraZeneca. Тази сутрин бяха доставени над 21 000 от Pfizer. А от днес, след 3 месеца, ресторантите и кафенетата посрещнаха първите си клиенти. Заведенията отново могат да работят, но при спазване на строги мерки. Рестарт на масовата имунизация у нас. Въпреки че с предимство трябваше да бъдат рисковите групи и пенсионерите, екипът ни видя, че в 4 пункта в столицата ваксина се поставяше на всеки желаещ. Ситуацията днес обобщава Майя Димитрова. Часът е 10:30. Пепа Петкова от 2 часа е на опашката за ваксини пред Пирогов. На крачка е от заветната цел. Пред нея има само двама души. Идвах в четвъртък, бяха свършили ваксините. Това ми е второ нареждане на такава голяма опашка. Стоим, направо вече съм премръзнала, нямам сила да дишам. От другата страна на Пирогов се извива втора, още по-дълга опашка. Ваксина чакаме. Ето тази бодра група, всичките сме се строили за ваксина. И вече чакаме 2 часа. Госпожата от 8:15 е тук. Също сте бяха обявили по телевизията, че от 10 часа ще започнат, но дойдох 8:15, за да се успея. Почти на финалната стига да стигнат до мене ваксините. Пунктът за вакцинация пред Александровска болница. Откриваме внушителна опашка, но и бележка, че зеленият коридор не работи. Хората на опашката ни уверяват, че не е така. Работят си. Работят си. Ами вижте, че минаваме. Сега не си има ли зелен коридор? Не мога да ви кажа. И във Военно-медицинска академия нямаше разделение между приоритетните групи от първите 4 фази и останалите желащи за имунизация. Ваксините свършиха за по-малко от 2 часа. Има нещо много несправедливо. И най-примитивните общества първо се грижат за възрастните, а ние сме последни. Един час стоим на общата опашка. Пред нас погледнете ги, млади, силни, а ние, които се нуждаем от защита. Опитахме се чрез личния лекар, оказа се невъзможно. Там той самия ни посъветва да най-добре да дойдем тук, за да може да минем по-бързо. Иначе се е направил сметка, че ако с тези ваксини получава, с тези дози, ще му трябва 20 години, за да мине контингентам. AstraZeneca, момент, така, готово. По 2 флакона от ваксините получиха част от личните лекари във Варна. В града днес беше отворен само един зелен коридор, в който ваксините ще стигнат за 100 души. Сега разбрахме, че има свободни ваксини, затова идваме.
Денонощният пункт във Варна разполага с 50 дози и ще работи тази нощ. В Благоевград личните лекари получиха по един флакон с 10 дози. С него вакцинират 11 души. Успяваме с така прецизиране на боравенето да извадим и по още една допълнителна. Зелените коридори ще останат отворени до изчерпване на ваксините. Успяхте? Да! В късния следобед от Пирогов обявиха, че зеленият коридор в лечебното заведение се прекратява до пристигането на нови доставки. На този етап там ще бъдат вакцинирани членове на секционни избирателни комисии и хора, на които трябва да бъде поставена втора доза. И другата голяма тема днес – заведенията за хранене отвориха врати за първи път тази година. Посещенията в тях ще бъдат при строги правила. Цанка Николова сега с подробностите. Добър вечер! Пълни ли са ресторантите? Добър вечер и към момента голяма част от заведенията на столичния булевард Витоша са пълни с хора, гледка която бяхме забравили и макар при строги ограничения днешния ден се оказа дългоочакван празник не само за ресторантьорите, но и за клиентите. Знаете, в последните седмици имаше доста случаи на частни партита и незаконно работещи заведения въпреки забраната. Днес заведенията вече могат да отворят врати, но при строги ограничения при капацитет от 50% персонала трябва да носи маска, а дезинфектантите са почти на всяка крачка. Работното време на ресторантите и на заведенията за хранене е от 6 до 23 часа. Вижте още в репортажа. Нов месец, ново начало, а в някои ресторанти, освен познатите до момента противоепидемични мерки, като маски и дезинфектанти, има и още. Като новост при нас е дигиталното меню, което се сканира с телефон от клиента и по този начин ограничаваме контакта с клиента, като не се подава хартиен носител и да не се разнасят допълнителни зарази. Спазването на дистанция е задължително, а помещенията се дезинфекцират на всеки час. Разположението на масите е четворка, двойка. Спазваме абсолютно цялото отстояние, което се изисква от закона. И няма как да бъдат разположени повече хора от това. Максимум капацитета са 6 човека. Затварянето на заведенията за 3 месеца е довело до преквалифициране на много хора в бранша. Но доколкото се разбира, като цяло има доста голям недостиг на персонал. Около 20% най-вероятно въобще няма да отворят. Така че нека да минем месец-два и ще правим тогава изчисления колко са всъщност загубите и най-вече загуби на работна ръка. Маргарита Вълкова попада в тези 20% в ресторантьорския бранш от 17 години. Докато нейни колеги посрещаха днес първите си клиенти, нейното заведение в Бургас остана затворено. Причината – притеснява се от липсата на достатъчно оборот. Това, което аз виждам като картина пред себе си е клиенти, които ще пият по едно кафе, да речем в рамките на 2 часа, само и само да се видят с приятели. А тук в нашия бизнес разходите са безкрайно много, за да си позволим да разчитаме на някакви дребни приходи. Маргарита предпочита за сега служителите и да са на трудовата борса. Смятам, че към момента е по-добре за моя екип да има тази сигурност финансова, отколкото да отворим заведението днес, да излъжа хората си, че ще имам възможност да им плащам парите, защото ако няма обороти, няма откъде да дойдат тези пари. На този фон в Благоевград има глад за кадри в бранша. Като управител на заведение Радослав Митрев от няколко седмици е пуснал обява за набиране на персонал, но и до днес няма нито един желаещ. За жалост персонал е един от най-голямите проблеми в нашия сектор. Както и при мен има напуснали, сменили професията, търсиме, набираме хора. Лично при мен напуснаха 3 човека от сервитьорите. Причината е единствено главно оставянето без работа и намиране на друго поприще. За радост си намериха в стабилни сектори. От ресторантьорския бранш, който претърпя големи икономически загуби през последните месеци, се надяват да не се стига до поредно затваряне на заведенията. Опасения на клиенти, че в заведенията може да се предлага храна приготвена с застояли продукти, доведоха до проверка от Агенцията по безопасност на храните в цялата страна. Оттам ще следят да не се предлагат на клиентите продукти с изтекъл срок на годност и с неясен произход. Цанка Николова за отварянето на заведението от днес. Благодарим.
Европейската комисия ще представи до края на март предложение за създаването на вакцинационни сертификати, които ще се наричат дигитални зелени паспорти. Това съобщи председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Паспортите ще съдържат информация дали дадено лице е вакцинирано, а ако все още не е, какви са резултатите от PCR теста или информация за това, че се възстановява след COVID-19. С подробностите сега кореспондентът ни от Брюксел Десислава Постолова. Добър вечер, Деси. Добър вечер от Брюксел. Целта на новите зелени дигитални паспорти е да не се стига до дискриминация, а да се улеснят пътуванията през това лято в Европейския съюз, а не да се ограничават как Европейската комисия днес. Затова именно в тези паспорти ще се съдържа информация не само за вакцинацията, но и за направените други тестове. Министрите на туризма днес също обсъждаха бъдещите сертификати в Европейския съюз. Българският министър на туризма Марияна Николова заяви, че България подкрепя създаването на, както тя се изрази, зелени коридори за хора, които са вакцинирани или се възстановяват от COVID, но това не трябва да пречи според нея и на свободното движение. Хора. Всъщност това е нещото, което всяка една държава членка ще решава самостоятелно. За какво да бъдат използвани тези сертификати? Вижте още в материала. Дигиталните зелени паспорти ще съдържат информация дали дадено лице е било вакцинирано, ако не е, дали има направен тест или пък се възстановява от COVID-19 и има антитела. Тази стандартизирана база данни ще бъде достъпна от всички страни на Европейския съюз. Еврокомисията ще представи законодателната рамка за използването на паспортите на 17 март. Ако искаме COVID-сертификатите или дигиталните зелени паспорти да влязат в сила до лятото, държавите членки трябва да побързат с подготовката и въвеждането им. Държавите вече се разбраха за данните, които те ще съдържат, а Европейската комисия е готова да координира работата по сигурността на тези паспорти и свързването на националните здравни системи. Еврокомисията ще направи законодателно предложение за тези дигитални зелени паспорти, което може да се очаква до края на март. Целта е да гарантираме сигурност, свободно движение в Европейския съюз. Брюксел ще помага на държавите членки в техническата подготовка за въвеждането на паспортите и в гарантирането на сигурността на данните. Трябва да се гарантира, че автентичността на тези сертификати или паспорти може да бъде проверявана навсякъде в Европейския съюз, че те взаимно се признават от страните. Целта е сертификата да е дигитален, но може да се издава и на хартия. Решението за това дали тези зелени паспорти да бъдат задължителни при пътуване или при посещение на кина, ресторанти и други обществени места, ще се взима автономно от всяка една държава. Чехия затегна мерките срещу разпространението на коронавируса, включително с засилено полицейско присъствие за ограничаване движението в страната. От днес всички транзитно преминаващи през Чехия трябва да предоставят негативен антигенен тест, направен не по-рано от 24 часа преди влизането в страната, или PCR на не повече от 72 часа, съобщи българското външно министерство. Чехите от днес не могат да напускат градовете и районите, където живеят. Ходенето на работа става при потвърждение от работодателя. Посещение при лекар или дадена институция е възможно само с клетвена декларация или формуляр, в който са посочени мястото, времето и крайната цел на пътуването. Пазаруване е позволено само в района на местоживеене. Разхождането на куче трябва да е в радиус от 500 метра от дома. За налагане на мерките с продължителност 3 седмици в страната са разположени 26 000 полицаи и 3800 войници. Полицейски проверки се провеждат от полунощ, когато мерките влязоха в сила. Премиерът Бабиш отхвърли призиви за затваряне на индустрията. Миналата седмица Чехия отбеляза най-висок процент заболели на глава от населението в света, или 11 пъти повече от Германия. От полунощ Берлин затяга граничния контрол с френския департамент Мозел, като го обяви за зона с максимален риск от зараза. Германия ще изисква влизащите оттам да представят антигенен или PCR тест, направен до 48 часа преди пътуването. Работя в металургична компания в Германия от 33 години и за първи път ми искат тест. Не го разбирам. Отивам на работа в офис, а дали моите германски колеги ще си направят тест? Не. Тогава защо французите трябва да го правят? Германия от днес предоставя безплатни антигенни тестове за всичките си граждани. У нас валидността на шофьорските книжки, които изтичат до края на месец юни, ще бъде удължена с 10 месеца. Правилото важи и за свидетелствата, изтекли след 1 септември миналата година. А тези, които са изтекли
през периода от 1 февруари до 31 август, които бяха вече веднъж удължени с 7 месеца, допълнително се удължават с още 6 месеца. Регламентът има пряко действие и важи за всички държави в Европейския съюз. Сега за частичните местни избори, които се проведоха вчера. 7 населени места имат избран кмет на първия тур. В останалите 5 ще се проведе балотаж следващата седмица. От избраните кметове 3 са от ГЕРБ, по един от БСП за България, ДПС и Републиканци за България, както и един издигнат от инициативен комитет. Битката за Мъглиш беше една от най-оспорваните. Мъглиш избраха своя градоначалник на първия тур. Това е Душо Гавазов от ГЕРБ, който е лекар по образование, предпочитаната професия за политическа кариера в тази година. Макар че не бях местен за община Мъглиш, се оказа, че съм свестен и достатъчно известен, за да продължа да управлявам общината. Изборът му създаде политическо напрежение. С една и съща версия за контролиран вод на хора с оранжеви противоепидемични маски, обвинения си размениха ГЕРБ и Майя Манолова. Полицията извършва проверка на случая. Има съмнение, че хора с оранжеви маски, след като гласували вчера, пускали маските в найлонова торба в двора на училището. Лидерът на Изправи се БГ чрез медиите попита вътрешния министър. Има ли задържан мъж и кога ще приключи въпросната проверка, свързана с контролирания вод? Тази нова иновативна схема на контролиране на гласове, създадена от ГЕРБ, която ние наричаме Мъглиш Гейт. Областният координатор на ГЕРБ в Стара Загора, Пламен Йорданов, обвини Майя Манолова, че тя е поръчала оранжевите маски в Мъглиш. И освен това, не е част от коалицията, която подкрепя класиралия се на второ място Златко Острешев. Един от основните претенденти, Златко Острешев, и госпожа Майя Манолова, която през цялата кампания се разхождаше до него и поръчваше оранжеви маски за изборния ден, всъщност се оказа, че официално не е регистрирана в коалицията, която подкрепя този кандидат. В своя позиция от БСП разкритикуваха изнесените в медийни репортажи данни за купуване на гласове. Председателят на Общинската избирателна комисия в Мъглиш, Зорница Светославова, заяви за По света и у нас, че не са получавали сигнали за нарушение с оранжеви маски нито вчера, нито днес. В сутрешния блок на БНТ вътрешният министър обобщи, че в 12-те населени места, където се проведоха частични избори, са получили общо 7 сигнала за нарушаване на изборния процес и те са предадени на регионалните прокуратури. Ние създадохме заедно с съответните секционни избирателни комисии и районните избирателни комисии добър ред. Така взехме мерки за противоепидемични здравни мероприятия и минаха, мисля, че така като една малка репетиция преди изборите на 4 април, вчерашната ни работа показа, че ние имаме капацитет и организация да се справим с тази задача. Резултатите от вчерашния вод показват, че кметове на ГЕРБ избраха още в селата Слънчево и Подрия. В Калейца новият кмет е от БСП. В Поточарка от ДПС, в Николаево от Републиканци за България. В Мъглен е издигнат от инициативен комитет. На балотаж ще премерят сили кандидатите на ГЕРБ и ДПС в община Баните. Балотаж ще има и в още 4 села. Малко над 76% от жителите на Обзори и 6-те близки села гласуваха в местния референдум вчера. Той е обявен за валиден, тъй като в него са участвали повече от 40% от гласоподавателите. Резултатът е категоричен. Близо 74% от хората са за отделянето на Обзор като самостоятелен общински център. Против са малко над 23%. Какви са очакванията на жителите на Обзор, разказва Петър Дойкински. Много от жителите на Обзор и близките села отидоха до урните с надеждата, че отделянето им от община Несебър ще реши трупани с години проблеми. Сред тях са разбитите пътища и голямото разстояние до общинския център. Пътуваме 40-50 км и обратно 100 км. Един ден губиш. Отиваш и те връщат. Ела утре. Каква структурата това се подобри? Хората настояват и за повече инвестиции в Обзор, който е един от предпочитаните курорти за лятна почивка от българите. Искам една справедливост, защото Обзор така е, Господ го отбелязва да бъде перлата на нашето Черноморе, но не се уреди. Макар да сме в хубавата, богата гърлица на Несебър,
Не можах да си получим нашето, което трябваше да го вземем. В близките до обзор села също има нерешени проблеми. Ние нямаме детска градина, нямаме училище, децата няма къде да учат. Ние затова напуснахме и селото. Аз съм тук родена, тук съм омъжена, тук родих първото си дете, но нямаше детска градина и работих 40 години в Поморие. В обзор искат сами да вземат решение за бъдещето на града си. Смятат, че новата община ще бъде икономически независима, тъй като има големи приходи. Имаме увеличение всяка година на сградния фонд. Територията, която хваща самата инициатива, е огромна. Има много ресурси, които да генерират приходи. Мисля, че ще има едно добро бъдеще, ако държавата реши да създаде една самостоятелна община. Според противниците на идеята за отделянето на обзор в самостоятелна община, приходите, които внася градът в местния бюджет, са много по-малко от средствата, които община Несебър инвестира. До сега никой не е обжалвал резултата от референдума. Това може да стане до 7 дни след вота. След този срок областният управител на Бургас трябва да внесе документите в Министерския съвет, който ще има последната дума за това дали обзор ще стане отделна община. Ако обзор се обособи в отделна община от Несебър, в нея, освен градът, ще бъдат включени и 6 съседни села, най-голямото от които е Баня, а най-малкото е Мона. Населението на общината ще бъде близо 2400 души, като 2076 живеят в обзор. Основният поминък е туризмът. До сега средно на година градът плаща около 300 000 лева туристически данък към община Несебър. Според направените разчети, ако стане община обзор, може да генерира по 4,5 милиона лева. И към предстоящите парламентарни избори, утре в 16 часа е жребият за определяне на поредните номера в бюлетината на регистрираните партии и коалиции. В 17 часа ще се тегли жребият за определяне на реда за представяне на кандидатите в различните форми на предизборна кампания по БНТ и БНР. Гледайте наживо от ЦИК по БНТ 2 и на сайта ни bntnews.bg. Съдебна тема сега. След 13 години мегаделото за източване на милиони от европейската програма САПАРТ приключи заради изтичане на абсолютна давност, съобщи Националното радио. Делото беше прекратено от апелативния спецсъд по отношение на последния подсъдим бизнесменът Марио Николов. През 2007 година той и още няколко души бяха задържани, а прокуратурата обяви, че е разкрила схема за източване на над 14 милиона лева чрез фалшиви документи. Антикорупционната комисия започва разследване на кмета на столичния район Красно село за конфликт на интереси. Поводът са публикации в медиите, че Русина Станиславова е злоупотребила с евросредства. Ще се проверяват твърденията, че кметът е разпределила и на себе си средства по проект, финансиран по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Минималният срок за приключване на разследването е 2 месеца. Ако бъде установен конфликт на интереси, е възможно Станиславова да бъде отстранена от длъжност. Президентът Радев се срещна с ръководителите на службите за сигурност. Поводът е инцидентът преди дни с пребития българин в Струмица, както и сигнали на наши сънародници от Република Северна Македония за зачестили прояви на накърняване на правата им заради самоопределянето им като етнически българи. На срещата са обсъдени мерки за адекватна защита на правата на българските граждани зад граница. От президентството уточняват, че държавният глава възобновява работната си програма, след като е изтекал срокът на наложената му карантина и му е направен тест за COVID-19 с отрицателен резултат. Междувременно днес посланникът ни в Скопие Ангел Ангелов се срещна с специалния представител на правителството на Република Северна Македония за България Владо Бучковски. Сред акцентите в разговора бяха връзките в областта на медиите, образованието, културата, здравеопазването и инфраструктурните проекти. Специално внимание беше поставено върху готовността на двете страни за изграждане на граничния пункт Клепало между общините Струмяни и Берово. По повод Баба Марта, посланик Ангелов подари мартеница на Бучковски, който отправи поздрав по случай предстоящия национален празник на България на 3 март. Пропадаш мост откъсна 4 села от най-близкия град Полски Тръмбеж. Въпреки забраната, по моста над ръка Янтра продължава да преминават автомобили и дори училищни автобуси. Шофьорите предпочитат да рискуват по прекия път, вместо да заобикалят по обходни маршрути. Пътът е ужасен. Той е готов панал, той мостът е нацепен на 2-3 места. Все по-сериозно става.
Всяка сутрин Георги Милков превозва с училищния автобус децата от Каранци, Орловец, Виноград и Лозен до училището в полски Тръмбеж. Знае, че да шофира по моста е опасно и въпреки това рискува, защото обходният път е още по-разбит. Колко да е деца са и ни страх. Защо не го почват да го правят? Какво чакат още? Цяло от миналата година, по-миналата е тъй. И от ден на ден потъва. По някакъв друг път да минавате? Има, ама той е много разбит. Той е, оттам вървете камиони и ужас там. Да возим децата през този път. Родителите казват, че изпращат със страх децата си на училище. Минават по моста и се връщат. Е, имаме опасност. Минават и големи машини от тука. Покнатинати тука. Явно се виждат ямките, то се лечи по парапета. В района няма постоянен патрул, но обходи се правят редовно и има наказани водачи, твърдят от полицейското управление в полски Тръмбеж. А обходният маршрут е през Драганово и Поликраище, но това са допълнителни 70 км за жителите на село Каранци, за да стигнат до града. От агенция Пътна инфраструктура уточниха, че ремонтът на моста ще започне при подходящи метеорологични условия, защото ще се работи в коритото на река Янтра. Ще се укрепят основите му, ще се подобри хидроизолацията и отводняването. Предвидени са нова асфалтобетонна настилка, легнали полицаи и предпазни парапети. Протест срещу застрояването на Черноморието. Повод за недоволството е заповедта за защитена зона Камчия, за която през януари отпадна забраната за строителство. В столицата протестиращите настояват за забрана на застрояването в района на Камчийски пясъци. Освен това искат да се отменят замеките в района и да се възстанови статута на имотите като публична държавна собственост. Настояват и за актуална карта, отразяваща всички дюни по българското Черноморие и още спиране и премахване на строежите на Алепу и в местността Поляните край Синеморец. Законът да се спазва. Дюните да останат дюни, морето да остане до море. Всеки да има достъп до плажа. Трябва да се промени на първо място законодателството в посока опазване на природата и на нашите природни дадености, конкретно по Черноморието, и ефективното му прилагане. С глоби, санкции, с липса на издаване на разрешения за непозволени строежи. Това трябва да се промени. И в Пловдив протестираха срещу унищожаването на природата по Черноморието. На площад Съединение се събраха екозащитници, които настояха да се забрани застрояването в района на Камчийски пясъци. От регионалното министерство заявиха за посвета и у нас, че вносител на решението на Министерския съвет, с което през 2005 година територията на защитена зона Камчийски пясъци е изключена от актовете на изключителна държавна собственост, е тогавашният министър на земеделието. Оттам уточняват, че министрите на земеделието и на туризма трябва да се произнесат за промяната на предназначението на пясъчните дюни и едва след това регионалното министерство има правомощията да утвърди новите актове за изключителна държавна собственост за съответния плаж. Бездомни кучета нападнаха 9-годишно дете в Дупница. Момиченцето е с множество рани по цялото тяло. Това е поредният случай на нахапан от бездомно куче в града. Преди седмица пострада млада жена. Отивайки до магазина вчера вечерта, 9-годишната Ирена е нападната от глутница бездомни кучета. Минаващ наблизо съсед, разгонил животните и така спасил детето от по-сериозни наранявания. Момиченцето и майка му прекарали тежка нощ, а тази сутрин отидоха до поликлиниката, за да направят ваксина срещу бяс. И не е спала цяла нощ, не е дигала температура, стресирана е, наплашена такава. С тия бездомни кучета направи лошо. Явно от блоковете и хранат и те агресивни стават. Хора, които живеят в района, казаха, че проблем с бездомните кучета имат около година. Агресивни са, разбира се. Те кола не дават да дойде насам, камо ли човек да мине. Нас ни страха. Не може тук, малки деца играят, постоянно кучетата ги нападат. И мен ме нападаха, вътре пъти ме нападаха. От община Дупница проверяват случая с нахапаното дете. Овец е отишъл на място още тогава, но не са могли да кажат точно кое е кучето. А по отношение на миналата седмица на случая, само да кажа, че кучето е прибрано, то е под надзор, 14 дена. Заради ремонтни дейности, приютът за бездомни кучета в Дупница е затворен. Очаква се до 15 март отново да заработи.
Развитие по казус от преди 3 години. Животновъдът Петър Пищалов, който изостави коне да бедстват в Осоговската планина, ще бъде глобен с 4500 лева. Това реши окръжния съд в Кюстендил, с което отмени излязлата преди това оправдателна присъда от по-ниска инстанция. Петър Пищалов е обвинен в жестокост за това, че през зимата на 2017-2018 година изоставя десетки коне високо в планината, без да им осигури храна, вода, подслон и медицинска грижа. Заради студа и липсата на храна, 5 коня загинаха. Останалите животни бяха спасени благодарение на намесата на доброволци и екипи на Планинската спасителна служба. При разследването на случая прокуратурата установи, че Пищалов е получил общо 9000 евро субсидии от Държавен фонд Земеделие само за отглеждането на породата каракачански коне. Във Франция Николас Саркози беше осъден на 3 години лишаване от свобода. Бившият френски президент в периода от 2007 до 2012 година беше обявен за виновен по обвинение в корупция и търговия с влияние. За първи път в историята на Петата република бивш френски президент получава ефективна присъда лишаване от свобода. Една година затвор и 2 години условно постанови съда за Николас Саркози, който има 10 дни да обжалва решението. Съда поясни още, че Саркози ще има възможност да поиска задържане под домашен арест с използването на електронна гривна. Обвиненията срещу него са по така нареченото дело за подслушване, основано на засечени разговори от 2014 между Саркози и неговия адвокат Тиери Херцог. Според френското правосъдие, бившият президент се е опитал да подкупи виш магистрат, като му е предложил престижна работа в Монако в замяна на информация за разследване срещу политическата му партия. Адвокатът Тиери Херцог и висшия магистрат също получиха присъди от 3 години с 2 години условно лишаване от свобода. Прокурорът искаше 4 години лишаване от свобода. Съдът постанови 3. Няма да коментирам броя на годините. Ще кажа само, че обикновените граждани имат причина да вярват, че във Франция няма двойни стандарти и съдебната система наистина е независима. Честно казано, смятам, че Франция може да съди хората по-добре в сравнение с Съединените щати. На 17 март Николас Саркози ще трябва да се яви отново в съдебната зала по друго дело, заради подозрения за нелегално финансиране на кандидат-президентската му кампания през 2012. Доналд Тръмп се появи на официално събитие за първи път след напускането на Белия дом. Бившият американски президент произнесе реч във Флорида. Тръмп загадна, че ще се кандидатира за президент отново през 2024. Той заяви, че няма планове да прави нова политическа формация и потвърди, че републиканската партия е обединена. Доналд Тръмп отправи критики към наследника си Джо Байден, че е имал най-неуспешния първи месец в сравнение с всеки друг президент. Искам да знаете, че ще продължа да се боря редом с вас. Ще продължим да правим онова, което правим от началото, да побеждаваме. Не основаваме нови партии. Знаете какво повтарят? Той ще направи нова партия. Ние имаме републиканската партия. Тя ще се обедини, ще стане по-силна и отпреди. Така че няма да правя нова партия. Това са фалшиви новини. След една необичайна година светът с интерес проследи една необичайна церемония по раздаването на наградите Златен глобус. Българската актриса Мария Бакалова не спечели в категорията за главна женска роля, но номинацията й вече и отреди заслужено място сред холивудските звезди. Как реагираха победители и победени? Въпрос към Джанан Дорал, която вече е в студиото. Здравей! Добър вечер! Изненадата от факта, че Мария Бакалова не спечели Златен глобус, не беше само у нас. Букмейкерите и кинокритиците отвъд океана сочеха 24-годишната българка за победител в своята категория. Номинираната за най-добра актриса привлече погледите със своята ефектна червена рокля – дело на Армани. Мария Бакалова сподели в Инстаграм, че се вълнува от предстоящата церемония, а по-късно честити победата на своя колега Саша Барон Коен. За Златните глобуси казват, че е сигурно единствено това, че винаги са пълни с изненади. Така се случи и с филма «Манк» с носителя на Оскар Гари Олдман. Продукцията имаше цели 6 номинации, но не получи нито една статуетка. Без награда остана и Кейли Куоко, която зрителите познават от сериала «Теория за големия взрив». Актрисата смени комедията с драма и беше номинирана за сериала «Стюардесата». Може да се каже, че Куоко прие загубата с финес и чувство за хумор. А кои бяха големите победители в нощта на глобусите? Вижте в репортажа. Церемония като никоя друга за първи път в своята 78-годишна история Златните глобуси се проведоха от две места. Водещите Тина Фей и Еми Поуър бяха в Лос-Анджелес и Нью-Йорк.
Златни глобуси, златни глобуси. Два различни града, но технологията е толкова напреднала, че дори няма да забележите. Всичко ще премине много гладко. Изобщо няма да усетите разликата. Но разлики имаше в изобилие. Звездите навървяха по червения килима, се включваха от домовете си. Някои, като Джоди Фостър, по пижами. Други имаха технически затруднения. Аз ли съм? Включено ли е това нещо? Включено ли е? Добре, страхотно. Чувате ли ме сега? В залата бяха само звездите, които обявяваха номинациите. Сред тях се открои Бен Стилър, който гордо сподели, че подобно на милиони американци, по време на пандемията е прочел книга и се научил да готви и да пече бананов хляб. В случая, във формата на златен глобус. Много от фаворитите останаха разочаровани. Така се случи и в категорията за най-добра актриса в комедия или мюзикъл. Мария Бакалова загуби, но триумфиралата Розамунд Пайк и отдаде заслуженото. Снимах сцена в потъваща кола, но бих го предпочела пред това да стоя в една стая с Руди Джулиани. Мария, възхищавам се на твоите колоритност, интелект и смелост. Бора 2 е отличен за най-добра филмова комедия, а Саша Барон Коен е най-добър актьор. В типичния си стил британският комик се пошегува, че Доналд Тръмп ще оспорва тези резултати. Този филм не би бил възможен без моя екранен партньор. Свеж нов талант изникнал от нищото и оказал се гений на комедията. Говоря, разбира се, за Руди Джулиани. Та кой би могъл да предизвика повече смях с едно разкопчаване? А сега сериозно, откритието, сензацията на филма беше Мария Бакалова. Тя беше невероятна. Останалите наградени са Златен глобус са драмата Номадска земя, чиято режисьорка стана едва втората жена и първата азиатка, отличена като най-добър режисьор. Сред сериалите се откроиха две продукции на Netflix – Короната и Дамски гамбит. Златните глобуси може и да се ориентир за това какво да очакваме от най-престижните филмови награди и Оскарите. Но историята помни много случаи, в които актьори без глобус впоследствие печелят Оскар. Мария Бакалова постигна огромен успех със самия факт, че беше номинирана и че Холивуд говори за нея. Съвет към нея отправи и кинокритикът професор Божидар Манов. Ако тя иска да мисли за своето развитие като актриса, колкото и странно да звучи, може би, тя трябва да игра в театър. Поне няколко вечери в месеца да извървява пътя от самотата на гримьорната през осветените аплодисменти на сцената и обратно самотата на гримьорната, където е чистилището на актьора. Холивуд помни много звездни фойерверки, така че по-важното е за една талантлива актриса, вън от съмнение, да намери себе си и да устоява себе си пред предложенията, които ще получи. А дали очакванията за номинация за Оскар на Мария Бакалова ще се оправдаят, ще разберем на 10 март. Стискаме палци искрено. Да се надяваме, че ще се да оправдаят. Да се надяваме успех на Мария. Мултимедиен център Максим на името на починалия наскоро генерален директор на БТА Максим Минчев беше открит днес в Българската телеграфна агенция. Идеята за центъра е на самия Максим Минчев, като в него ще се провеждат различни събития и обучения на млади журналисти. Днес в зала Максим, близки и приятели си спомниха за журналиста с филм посветен на него. Беше представено и специално издание за Максим Минчев на списание Лик. В агенцията оформени кът с снимки и предмети, свързани с живота и работата на дългогодишния директор на БТА. А в мултимедийния център ще се провеждат и разговори, посветени на медиите, каза настоящият директор Кирил Вълчев. Максим Минчев казваше, че една от големите роли на БТА, на информационните агенции, да позволяват да се сравняват хората по света едни с други. Ето с тази зала България се равнява по тези, които са най-напред. И сега за празника, в който традицията повелява да се закичваме с мартенички в бяло и червено. Макар продажбите в сравнение с предишни години да са по-слаби, желанието, с което хората създават и подаряват мартеници, дори е по-голямо. Шевици, вълна, традиционни образи от нашия фолклор. Това са само част от символите, които вдъхновяват творците на мартеници тази година.
а пожеланията за здраве сякаш са още по-силни и искрени. Знам, че първо се връзва на децата, защото те са цветята на живота, бъдещето и новия живот. Тези красиви овце са символ на българското плодородие и много се харесват. Тази година и продавачи, и купувачи залагат на естествените материали при мартениците. А пандемичната обстановка се превръща за някои и във вдъхновение. Това е комплимент към всички лекари, които са на първа линия и които жертват и рискуват живота си, за да бъдем здрави и за нас. В столична кооперация пожелал да остане анонимен съсед, зарадва всички с необичаен жест. В Добрич пък младежи изработиха над 43 км мартеница в опит да поставят световен рекорд. А 92-годишната Иванка Антонова, един от първите режисьори в БНТ, поздрави с ръчно изработени мартеници целия ни екип. Късмет, желая на всички зрители и на целия български народ. Честита баба Марта и от нас! На фона на необичайно топлото време през изминалата седмица, днес беше студено и ветровито, типично за капризната баба Марта. Да, очаква ли се промяна и ако да, кога, ще ни каже Владимир Ковачев. Добър вечер, Влади, честит празник. Добър вечер и честит празник. Действително, предстои промяна след застудяването, което всъщност върна температурите към обичайните за сезона. Още в сряда ще започне затопляне. Според по-дългосрочните прогнози, до средата на месец март ново застудяване няма да има за времето в близките дни. И дали ще има валежи, ще разберем в прогнозите след малко. Надявам се, че сте си избрали ден от календара и то е слънчев. Това към всички дами, защото такава е традицията на 1 март. Благодарим ти, Влади. Спортните новини следват след малко с Нора Шопова. Още новини има в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас. Довиждане.